приятели! Ето една бърза сутрешна йога практика. Винаги започваме с вълнообразни движения на гръбначния стълб. Ако е трудно, първоначално започваме с коленна опора. Дишваме, издишваме. След това вдигаме колената и започваме вълнообразните движения от Адро Мукha Шавасана. Куче с поглед надолу. Хубаво отпускаме, заобляме гърба и пак, събуждайки гръбначните прешени, събуждаме цялото тяло. След това Екапада Адро Мукha Шавасана. Куче с поглед надолу с дигнат крак. Работим първо с изпънато дясно коляно. Няколко хубави разтегателни движения нагоре. С цял свой ляв крак. Издишваме. Вдигаме левия крак и започваме по същия начин, като вече можем да включим и рамените стави. Вдишваме, издишваме. Точно така, още веднъж. Хубаво. Задържаме. 1, 2. От тук отваряме тазобедрените стави, като правим въртеливи движения с сгъната коляна дясна става. После сменяме посоката. 1. Хубаво, отново сме в куче с поглед надолу. 2, 3, 4. Сгъваме ляв крак и всичко повтаряме на другата страна. Винаги трябва да повтаряте на двете страни. Сменяме посоката. 3, 4, 5, 6. Издишваме хубаво. Разтегляме рамените стави, като докосваме с чело земята. Отпускаме в Адро Мукha Шавасана. Куче с поглед нагоре. Чатуранга, нисък йога планк. Издишваме. Куче с поглед нагоре. И отново куче с поглед надолу. Този път правиме странични усуквания. Отново се спънат десен крак. Няколко пъти. 1. Хубаво. 2. 3. 4. Сменяме краката. Ляв крак. 4. 3. 2. 1. И завършваме с отново сме на колянна опора. Изпъваме хубаво лактите. И завършваме в протягащо се кученце. По този начин. Може няколко пъти. 1. И вдигаме пак. 2. 3. От тук може малко да удължим практиката, да направим Буджангасана, поза кобра, бейби кобра със свитите лакти. Вдишвам, издишвам. Вдишвам. Правим вече кобра, изпълваме лактите, задържаме. От тук отлепяме бедрата от пода. Идваме в куче с поглед нагоре. И малко напади. Висок йога на Патанджани. Ето, така. Слагаме десния крак, извинете, на двете ръце и изпълваме. Това наистина е една хубава сутрешна детокс йога практика, която ще събуди цялото ви тяло. Хващаме с дясната ръка левия глезен, така в момента раздвижваме предното бедро ясно и пускаме, отпускаме. Хубаво задържаме в тази позиция. Отново сменяме, слагаме левия крак, висок йога на Патанджани. Изпълваме двете колени стави хубаво.